Здравейте, аз съм Minecraft и това е епизод 1 на Play Minecraft BG. Това е много готин сервер, всичките са пичове. Ох така. Тези епизоди по принцип вече съм с Iron. Да, с скинче съм. Много ме кефи, това е супер грузник. Защото е гроен, заради това съм си го служил. Само че нямам. Аре беги бе! Беги бе! Беги! Добре, скопай ме на Iron, аре. Така скопай ме по на Iron. Така, с мене си взимах дръвченци, за да имам. Даже не, ще покажа какво съм си направил като къща. Така. Не знам отде да изгледа, by the way. Честно, ще гледам се изкача по-нагоре наред, така да тръгвам да роба. Така, цъгам в сервера от вчера. В сервера са супер големи пичове. О, мага, бе! О, но! Така ще направим един крафтинг. Слагаме го там. Така, събрах 57. Да си имам аз кирки, че... By the way, I will be die. Добре, не знам защо ще умра. Защото нямам кирки, заради това ще умра. Да. Логика. Наскоро съм с супер голямата логика. Така, при изкачването може да не виждате нищо, защото ще е такова. Направо ще паузирам докато се кача горе, защото мислех да копая изобщо този епизод, но просто ще се изкачим догоре и... Не, ще се изкача докато снимам. What the fuck? Къде подя... О, мага, виждате къде ме е къщата, аз къде съм. Що нямаме са... кислородна маска. Фотала. What the fuck е толкова? Подяли го. Бие ме! Fuck off! Fuck off, ще умра. О, е! Острова ми не е много надалеко. Пък на рейс минимап погледнете колко много изглежда. Така, тръгнал съм да си подравня островчета. Но не съм го подравнявал. Сега ще направим някои други неща, като да си довършим фермата. И ще ида да легна шуа. Да си пусна first iron да се пече. Iron. Печи се. Ще напиша. О, мага. No. Не. Не сме се разбрали тъй. Бри. Thank you. But fuck yeah. Така. Този епизод мисля да си направя малко iron лопати. И да си... Това е нещо, първоначално съм си го направил, просто е така. Там съм си направил ферма за сега ще за луите, за другите глупости и там по средата ще се направя едно фонтанче, за да бъде по-атрактивно, така да го кажем. Така, имаме диня. Ще хапнем диня. Така. Трябва ни това 7 iron. Добре, супер много се нахраних. Мадафака. Те сега се нахраня както трябва. Така, нахраних се. Сега оставяме това и това. И отиваме да си правиме... Не знам какво. Добре бе, както е. Мамка ти ще имам паяк, ще те щупа. Омага, сега нямам с какво се изкача догоре, by the way. Добре, сега вместо омага почнах да повтарям by the way. Не знам какво ми става, но ми писва.
Така, искам дърт. Искам и една лопатка, за да си изкопам после този дърт. Така, в този клип ще ви говоря за най-различни глупости, докато... Често ли бе майка ти, баща ти, стринка ти, леля ти, прастринка ти, правойна ти, баба ти, дядо ти, леля ти, война ти, сестра ти да бъдат живи и здрави? Какво мислехте, че ще го напсувам не е здраво? Nope. Аз не псувам. Добре, сам се разсмявам даже. Сега ще направя нещо, за да... Опс. Добре, просто съм забелязахте сами. Това някой момент човек не би го направил. Да падне така да се изложи. Опс, забравих нещо да направя. Сега ще го направя. Така, no. My best fucking friend. Даже нищо не казах, но мразя крипърите и английски. Пък е най-говорения език. Изобщо е английски. Мисля, че имам дърт още от честа. Така, сега да си правя две табелки. В този епизод, по принцип, мислих да си направя една фермичка за... фермичка да си направя. Право ми става гадно, като ги чуя тези паяци. Просто много противни същества. Не ми скача на главата, бе, писо. Ей, мършо, скочиш ми на главата, те убивам. С лопата ще бия, мамка ти. Ала ми на лопатата, бе. Нещо лопатата ми излезе велика, Така. Фотово. Крафт. Стар. Оп. Minecraft Star. Farm. Не там е. Така. Ето. На фонтанче съм си направил някакво супер грозното. По-нататък ще го оправим, но... Факен, бе! Сега скейти, какво гадно се получи. Трябва да измислим как да го оправим това. Така вече сме съгласи. What the fuck? Така, добре. Там имам морковчета, картофченца, това. Добре стана. Само, че нещо не съм изкефен много. Добре, както и да е, все пак все още съм в началото на развитието си в този сервер. И сега ще гледате просто как рина дърт и... Но не знам, все още се чудя да живея ли на този остров или какво. Или какво просто, ако няма да живея, да взема ето това. Бе, най-важното, нали, да си взема там 2-3 саплинга и тем подобни глупости.
да си взема и да изчезвам от тук. И да, това ще направим в този клип, защото не знам какво направя изобщо в клипа. Нямам идеи, просто е така тръгнах да снимам клипа, защото искам да ви кажа, нали, радостната новина, защото за мен е наистина радостна новина. Така, къде са ми свордовете? Ето ми го. Sharpness 1, подарен от един пич в сървъра. Няма го в момента в сървъра. О, така. По-друго си взема, често ще си взема. Добре бе, както и да е. Ще си взема и дървото. Кола ще си взема, ако имам някакъв кол. Торчовете ще взема. Така ще взема всичкото дърво, което имам. Кохите ще взема, това ще взема, това. Нищо, че имам каблстоун. Ще си набавя, нали, каблстоун, но за момент ще ми трябва, нали, просто да ида там да си направя някаква къща, като за начало. И така ще си взема и леглото. Така, това тук го оставям. Тук просто още от начало, като дойдох, не бях изкефен. Просто не знаех къде да ида, нали. Дигни, Даро! Как му толкова? Така сега ще е много далеко, просто ще пътуваме нататък. Картофи и моркови ще се взема после. В този сървър няма тъпа или тем подобни. Има само къта или пъта или... Беле, не знам какво има там, има някакви глупости. Разбирате ме. Така ще пътуваме сега, защото... Добре, ще пътувам, нали, ще спра клипа, ще пътувам, нали, докъдето стигна. Няма как да читна, защото все пак съм в сървър, ако мислите, че ще читвам. Няма, аз съм си просто един юсър. Madmine, какъв той е. Добре, както и да е, ще ползвам клипа, като стигна до някъде по-хубаво място, ще пусна клипа и ще започнем с работата. Добре, както и да е, за секунда паузирам. Така, тук съм, хора, намерих това и мисля да обиколя да видя само това ли, което виждам тук. Май нататък има още. Не, наистина добре. Но не виждам някъде да имам sugarcane. И трябва да се намеря тук някъде да живея, защото е голямо и не е... Нали, не е много малко. Иди на спална да видиш нещо. Спалн. Така. Сега ще се чудя къде да живея. Имам и черни дървета, забелязах. Добре, това е обикновено бяло дърво. Добре, бе, за какво нема от моите черни дървета, бе? Мъжи. Така е, тук ще си го изравня. Или ще видим какво ще направя. То спич нещо ми пише тук и съжалявам, че замълчах. Да, видях. Така, сега правим да се намерим просто някакво така местенце, което ще живеем на него. И то ще бъде тук. By the way. Тук ще запълня това с дърт. И да започвам да направя... И ще направим някаква обикновена къща като за начало.
изобщо нали няма да е никаква така къща, как да кажа. Никаква особена къща. Така гледаме по най-бързия начин просто да не направим къщичката. Сещам се на първия ми лорот още, който играх Майнкрафт. Много ме беше яд, като го загубих. Защото тогава не знаех нито за Too Many Items или за как да си го върна самия мап, нали? Разбирате ме? Какво искам да кажа? Не знаех изобщо как да си върна самия сървър чака, ама гъве, какво ми става? Да се върна сървър... Ооо, ще откача. Нещо ми става, не мога да говоря като човек. Така. Така. Опс. Така. Сега ще направим тук цялото в Cobblestone. Така. Просто е така, ще се направя къщичката, разбирате ме. И казах ви, изобщо няма да е нищо особено тази къщичка. По-нататък ще... Тук мисля да се направя нещо като село готино това. Така, правим си първоначалната готина къщичка. Oh no! Имаме още един. What the fuck? Нещо е станало, но не знам какво. Какво е това на спална? Някой е грифнал спална или... Сега ще погледна какво е станало. Ще... Секунда само да си направя къщата и да си оставя айтемите. Разбираш ли? Омага, оставил съм още две купчета. Така слагаме ги тия двете купчета. Така слагаме крилата. Разбираш ли? Нещо е станало, искам да видя какво е станало просто на спална. Защото ще бъде много гадно, ако някой не го е грифнал. Така тук ще си оставим инструментите. Айрана и това. Така от другия чест по-безполезните неща. Така. Така, отивам да спаун. Искам да видя какво е станало, защото... някой е обрал фермите, виждам. Че фермите ги няма. Тук някой е грифнал. What the fuck? What the fuck? Какво по дяволите е ставало тук? Бахти такъв хубав сървър и веднага някой пичага се е направил на голяма работа и грифнал сървъра. Така наистина някой здраво се е погаврил. И някой здраво ще го погаври ние сега. Не, аз този сървър уважавам го, може от 2 дена да играя в него, но го уважавам, защото е самия сървър. За секунда ще спра клипа, след малко ще дойда. И така, тук съм, сега се разправят кой е грифъл. Така, добре, за този епизод просто ще съберем малко дърво, за да започнем да си направим първата къщичка, понимаеш, разбирате за какво говоря, нали? Нали, разбирате. И в момента спамят, защото е наистина много брутален гриф са направили.
Сега да се направя само една Iron броня, значи бях паузирал за вас беше като една секунда, но за мен беше като 1-2 минути. О, аз не съм си сложил бронята. Сега ще се направя нов Iron броня. Добре, не съм ли сложил един workbench, майка му стара? Печка сложих, workbench не сложих. Така. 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 В момента супер здраво спамят всички. Заради това. Нещо, което стана. Не мога аз да възприема, защото това беше наистина много гадно нещо. Не знам просто кой би помислил да го направи това нещо, защото това е наистина як сервер, поне според мене. За другите може да бъде тъп, какъвто ще да бъде сервер, но мене ме кефи лично сервера. Този епизод ще го направя уникално дълъг 5-6 часа. Лайвстрим ще правя направо. Не, просто ще... Добре, това много ме кефи. Как става? Погледнете, самото много добро. Много брутално просто как става. Това нещо и аз не знам. Чиста магия. Не ставаше през 2, а през 3 беше. Сигурен съм. Добре, не знам защо нещо много почна да ми лагва. И най-хубавото на тези дървета е това. Опс. Ето видяхте, веднага си пораснаха. Уау! Каква подявалите е това дърво? Малко по-високо. Не знам, но нещо почна ми лагва. За секунда ще се... О, не! Нещо става, често я казвам. На 2 FPS съм. What the fuck? Какво подявалите става? Така, извинявам се, но нещо много ми лагва, просто не съм на едно... Добре, нормално ще са камаре. Ето пак го имам лага. Дигам се веднага в FPS-то и спада изведнъж, ама изведнъж спада, разбирате ли ме за клака. Така сега държа нормално 2. Бах ти бе, за какво ми спада така в FPS-то? Извинявам се, много прекъсвания направих, но ще направя още едно прекъсване на този клип, защото забелязвате как ме лагва. Оправи се май. Ще разберем след малко. Ще потъкаме още 2 минутки, докато уверим дървета. Ако не спря лаги, ще се ресна Майнкрафта. Така и сега ще изчакаме да паднат. Добре, първо ще си подравня някъде да си направя фермичка за дървета. Така, за сега ще оставим това тук. Така. От тук ще искам 3 iron. И cobblestone. Така. 2 стика има, добре, 2 стика, аре. Карай, ще направим за сега само една лопатка. Добре, сега да измислим къде ще направим фермичката. Така, тук ще направим. Някакво остане просто. Решил съм го. Твърдо решение. Но много лигало пред това отгоре. И трябва наистина да спра малко да се лигая, защото прекалено много се лигая. Не знам, но съм забелязал, че на Minecraft клиповете ми повече ги гледате. Не знам, кажете повече ли ме кефят с Minecraft клиповете или CS да снимам.
CS не е много игра за снимане. Това го знам. Но просто на такова снимам, защото не знам просто на какво друго да снимам. О, да, да обер... Добре, махаме го това и отивам да обера саплингите, защото са изпопадали. Така отивам да обера саплингите. Така подравних си тук някакво място. Забелязвате, някакво не е много голямо, не е много малко. Ей, ябълка! Саплинги! Саплингчета! Аре бе! Само 1,3 от... така. 4 от... Аре бе, падайте ми саплинги бе! Обие! Тук 2 и там 3, добре, не е зле изобщо. Така, значи. Така. Само секунда, че така не ми харесва. Разбирате ме какво искам да кажа, не ми харесва. Просто съм такъв човек, нещо ако не ми харесва, трябва да си го оправя. Не ми е красиво, разбирате ме. Така. Тук ще го направя така. По-реалистично да изглежда с самата планина. Така. Добре, нямам друг дърт. Сега, добре, оставям го така. Карай 2 блока, случва се. До някъде се случва. Сега нямам дърт. Но ще взема тук 5 дърт ми трябва, не искам повече. И сега да почнем си го правим, значи първото дърво ще бъде тук. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Тук има 2, ще го изкопам до там. Но не сега, нали, сега ще си го направя. 2, 3, 4. Така. 2, 3. Но всяко четвърто, т.е. през 3. Така. 1, 2, 3, 4. Каза секунда сега. Тук има 2 и там има 2 май. Нещо такова стана. И нямам храна никаква. Не, тук са 1, 2, 3. 3 са тук. 1, 2, 3, 4. Опс. О, не. Така, извинявам се, не видях, че там съм направил тази грешка и... Значи тук ще трябва само едно да изкопаме. Така... Добре, пак нямам дърт. Искам поне да имам някаква малка ферма за дърва. Защото аз ще обруса всичките тук те в околността ми и няма просто какво да стане. Какво да говорим.
By the way. Така, сега си изкопам това един ред нататък. Тук са две купчета. Там сега ще напавим две купчета. Така е, тук е две купчета. By the way, no! No! Майка ти, баща ти, стринка ти. Не, уби ме овцата. Ама габе, как може да ми го разреши това тъпото нещо? Оля, сега ще направим просто така. Тук така. Ето така, няма просто какво да стане. Така супер стана даже и според мене. Така сега да си го оправим. Сега значи искаме бяло лево. И ще търсим много скелети. Така искам един стак, не повече. Така. Така, 40 станаха. Пак нямам храна, ама фака. Така ще стане по-готино, но ще ми трябва повече разход. Карай да бъде красиво, пък не ми дрейм за разхода на дърво. Ще ми отнеме наистина много дърво. Но поне ще си го направя. Знам поне, че за мене го правя това нещо. Не знам какво ка. By the way. Така, свършиха ми. Ще се посъдя просто по така. Значи решил съм 4 реда са. Така. Добре, без джунгово ще направено без джунгово. Джунгъл дърво. Оп. Така. Сега ще наслагам малко торчове. Няма да са рандом. Торчс. Къде е гръмна мамка ти тъпа? Добре. Мрази ги крипърите, бате. Вече сме официални врагове. Казах, че сме официални врагове. Не, че можеш да избухваш пред мене. Добре бе, бах ти тъпите, грозни. Крипъра ще ми... Тук от крипъри ще ми взривят главата. О, fuck off. Нега. Буквално fuck off. Стана. Пълен shit. Чувам тъпа разгрозен, къде си? Просто знаеш, че си тук те да ми дадеш кокала си. Просто той си знае и роден е готов. Роден е за мене. Щупим е това и това, бат.
Сметай какъв е гад. Каква гад е това нещо? Тук. Ще ми трябва ти още... май не служих навсякъде. Да, без този ред е тук. Без този ред тук. Мари! Откачам. Скелет. Вау. Не е един скелет, много скелети. Така ще си хапнем. Ротър флеш, бяга от мене, бягай. Така, поне този петък ще бием шибания гаден такова енд дракон. На теб кой ти позволява... What the fuck? Какво по дяволи ти направи тос? То се разбра ли, че ще се прости с живота си сега? Какво? Показва ми, че няма баг. Да, защото все пак забележите как пише. Така се взема айтемите. By the way. Yep. Така. Все още целя съм на острели. Като мъж издържах. И не умрях. И гушнах букета в следващия момент. Така. За този епизод нещо друго, което ще направим. Но първо трябва да направим това с дърветата. Почваме да го правим. Увещал съм, ще го направим. Па 56, за нищо няма ми стигнат. Сега тъй. Имам вече 2 дървета пораснали. Супер! Виждате колко ми е ефективно. Така трябва да си направя торчове да заминавам да... Това тук стана много грозно. Не! Не бе! Fuck off! Не, често и кам fuck off. Майка им тъпи, прости, смотани мангали. Така че да съдера малко дърт. Не. Аз тая ферма, ако няма за вградя за противоминни... имам си кравичка. Там имам още една. Не знам, но имам много овце, ще се направя на ферма за овце. Защото гледам насякъде мърдат. Само ми затруднява работата тая шиваната крава Аз майка, какво говоря, бе? Какво говоря? Не се усещам даже какво говоря, бе. Тук има още. За които сега още няма да си обирам дървета, разбираш ли? После ще ида до спаун, нали, ще помоля някой да ми донесе на спаун черни саплинги, да си сложи черни саплинги. Значи 4 реда са. За бяло дърво ще има поне 2 реда, защото бялото дърво много го използвам. Като ви кажа много, наистина много. Дай бах ти йота съм. Направих където ми падне. Почнах да слагам където ми падне, но... така сега малко ще покопаем. Или ще разгледаме къде има мина или това тук. Минички, минички, де си има минал. Добре, първо ще се направи торчове. И ще се направя на мина.
Така имаме 3 айрон кирки, ще ги преместим ето тук. Даже. Ето ги и торчовете ни. Сега оставяме бокуците. Значи някъде зад къщата ми искам да е. Значи ще го поставя тук. Така. Така. Така нямам лопата, отивам си направя една лопата, защото и надолу ще има дърт. Добре, както е, ще се помъчим да издържим с тази лопата. Но не мисля, че ще издържим много тази лопата, поне според мене. Така. За тази мина, която почнах, като за начало почваме с малко айрон към комплекта ни, защото аз съм колекционер на айрон. Така, добре, на 61 ред сме. Добре. Да, знаех си, че няма да стигне. Виждате просто къв съм точен. Така имам две дравченца станали. Ще направя някои неща докато не снимам, защото просто така. Защо просто е така. For fun, да има фън. Аз съм на тази техника. Няма ли фън, няма игране. Тоест да цъкам с някой приятел, за мен това е фън, защото играли с някой приятел просто е голям смях. Или той прави някой пълната простия, пълния шет. Шет казах да не шит. Иска да кажа шит. Прави пълния шит и аз хиля като умрял до небесата. Ако ме питат за какво го запълвам това, и аз не знам. Така, сега. Ето пак почна нещо да ми изпада в опасато и ще се карам с опасато си. What the fuck? Fuck off. Чакай, искам да дам. Бягах тук, не искам вода. Те на 54 ред сме, сега ще слезем до 12 ред. Ах така, аре беги бе.
Как искам да намеря айрон? То до мене има айрон. Добре, супер, се прави на ударен. Предпочитам да слагам дърт, защото по-не си личи, че съм влизал тук, нали? Понимаеш? Разбираш ме? Как искам да намеря още айрон? Добре, прав са айрона и нарочно идва. Знам го, той с мене постоянно се еба айрона. Добре. Не е зле за сега. Добре се получава миничката ми. Опа. Има. Така ще позирам и ще... Докато сляза до 12 ред. Ще позирам, защото прекалено дълго стана. Ще стане иначе клипа. Така, добре, сега да се връщам. Така, тук съм пак. Извинявам се за прекъсването. Но ви казах, че ще следвате 12 ред. Добре, мисля това да е клипа, защото аз ще покопам, нали, разбирате ми, ще покопам. И ще, докато спрат сервера, т.е. до 12, by the way. Така просто ще направим сега тук някои неща и спирам клипчето, защото много дълго стана вече. Сигурен съм. Просто искам да видя едно нещо, да го изчисля. Така, значи. Тук ще е едната дупка. Така, там ще е другата. Добре. Ще бъде така. Тук ще бъде така. Тук ще се копа. Тук ще се копае. И тук ще се копае. Добре, това беше този клип. Мерси, че ме гледахте. Абонирайте се за мене, следете ме. Дайте на плюсче, ръчичка нагоре за клипа ми. И благодаря, и това беше от мен. Довиждане, до нови срещи. Аре. Така, това е малко продължение от епизода ми. От епизод 1. Защото нямаше една минута по-късно. И просто си намериха това нещо, което го виждате тук до мене. И искам си го взема. Но ще чакате да си направя една хубава барикада. Така, едно диамантче, две диамантчета. Още диамантчета. Ще ми разбиете сърцето. 5 лева съм. Дай ми го е този. Имаме 6 диаманта. Така трябва да си направим една диамант-кирка. Защо не очаквах, че тук до мене ще има дъма просто. Да, това беше просто малко продължение. Добре, аре, чао пак. Пак за втори път, чао.